Веселин Великов няма как да е доволен от резултата. Господин Великов, къде днес Царско село отстъпи пред Ботев Враца, един от преките конкуренти за промоция в елита? Остави там, че не можем да си да отбележим поне още един гол, да ни кажа и повече, но никой от, и от нас, от ръководството и от тренерски щаб не си е правил илюзии, че ще завършим сезона без да загубим точки. Утре нататък от нас зависи вече само в наши ръце и нашата съдба и така ще направим всичко възможно това първо място да го задържим. Какъв беше вашия план за днешния ден? Нашия план беше така да, ако можем да вкараме ранен гол и да предрешим нещата в наша полза. Лошото, че те от две контратаки ни вкараха два гола и така сигурно и това им бяха минането на центъра. Видях и това, да направим всичко възможно така да вкарахме още това на нападата или да направим всичко възможно да изравним, но понякога път нещата не се получават, стараха се момчета, даваха всичко от себе си, но някой път не се получават нещата. Ботев игра много стабилно в дефензивен план. Очаквахте ли го? Бяхте ли подготвени за такова тяхно представяне? Да, аз бях подготвен, но явно не бяхме подготвени така отбора на Ботев Враца да ни поведе тук на нашите тренера с 2 на 0. Пак ви казах, направим всичко възможно. Момчета даваха 100%, което мога особено през второто по време. Създадохме ситуации, вкарахме гол, имаме още една-две чисти ситуации, не можахме първото по време, видяхте при 0-0, две чисти положения, топката върви по голия дня, който да я вкара. Това е футбола. Съжаление, това е футбола. Говорите и вие за положенията, които Царско село създаде, защо обаче не успяхте да ги реализирате? На какво отдавате тези пропуски? Еми, на какво го давам? Сигурно трябва и малко и класичка, но пак ви казвам, за да обележиш гол, особено на този противник, ни е нужно и малко и късмет. Нямахме го този късмет. Мъчихме се, борихме се, дохме който може, но пак ви казвам, за съжаление, това е нещо, това го има в футбола и ще стараем и тия неща до края на първенството, сега 6 мача, да спечелим първото място. Фактът е, че Царско село е лидер все още с една точка пред Ботев Враца. Може да означава, че има напрежение върху вас? Напрежение върху мене или върху отбора? Върху отбора. Еми, както каза и нашия собственик сега Сабликан, да, нищо не е свършило и от нас зависи вече съдбата е само в наши ръце. Ще направим всичко възможно. Момчета да ни се повлияят от тия резултати и да ги дигнем по най-бързия начин, защото в четвъртък имаме матч. Споменахте вие, че трябва класа. Какъв е начинът обаче в хода на сезона това да се случи от тук до края? Ами, начинът е да вкараме тия положения, които ги създаваме. Казвам класа, не за друго, преди едно-две положения, ако вляза, това е майсторство и класа вече. Се надяваме, че вече в другите матчи ще имаме малко повече късмет и положенията, които си задаваме, не си ще ги реализираме. И за финал изпробвахте вече, като изоставахте по-различна система на игра, струваме с трима централни защитници, 3-5-2, ако не се лъжам. По-доволен ли сте от това представяне на вашия отбор? И ясно е, че прибегнахте до тази по-офанзивна система, за да може да търсите точката, дори 3. Да, вкарахме, извадих единия от бековите, познаме още един нападател, така мисля, че тогава отбор на Ботев Враца прибра и ние нямаше къде вече код да губим. Пак ви казах, момчета се стараха, даха всичко това, което могат, но понякога това е футбол, не се получават нещата. И вече наистина финално. Очаквано е срещу лидера тимовете да играят дефанзивно. Очаквате ли това да се случва от вашите противници от тук до края на сезона и ще търсите ли отговор на тази дефанзивна игра, с която днес конкретно не можахте да се справите срещу вас? Ами всички отбори срещу нас до сега играха дефанзивно. Така пак ви казвам, се надяваме, че тия положения, които ги създаваме, ще ги реализираме и нещата се жилят по различен начин. Благодаря ви. Успех. Чухте мнението и на старши треньора на Царско село Веселин Великов. Обратно към коментарното им студио и след малко продължаваме, разбира се, с още отзиви. Тръпнем в очакване да